на Булгакон 2024. Тук в зала 4 сбирката се нарича "За фантастиката" или "За насоката на фантазия", насоката на фантазността. Фантазното, поправих си очилата, в нашето изкуство. Който не познава Калин Николов, може да гледа тук, част от картините са негови. Това е художник. Можем да го наречем с гордост клубен художник, тъй като той си е бил винаги част от клуб Иван Ефремов. Много важна част. И той ще представи тази тема с презентация. Само имам един въпрос. Презентацията как не я... Отстрани трябва да има... Не, тук или тук. Нищо да... Като тръгне. Така, сега да допаднем на... Книжка няма. Не, няма. Може да се оправя. Така с това. Сега да ги направим на картинки. Искаш ли мишка? Аз знам, ама... Искаш ли мишка? Да се вижда. Айде, ще дигна едно. Вижда се, може да... Аз сега как да стане голямо? Двоен клик би трябвало да го отворя. Двоен клик. Трябва да го отворя. Ти са два пъти, така ли? Добре. Добре, докато заради, аз ще си говоря, ако не е... Пише фото, само нещо. Зареждам нещо. Така. Значи после тук с копчето. Не, с ляво място, добре. Първо искам да се обърна към вас с думите: дълбоко уважаеми приятели. Щастлив съм именно да кажа приятели, защото от 40 няколко години с някои от вас, от 30, от 20, но се с нули в този клуб сме хора приятели. До сега в клуба е имало 3 или 4 вечери посветени на изобразителното изкуство. Една беше някъде около 80-та година, тогава аз бях студент. След това сам се нарочих да изнеса едни лекции какво е фантастичното изкуство у нас. Така много ми се ще да ги забравя, защото изведнъж, като се изправих тогава пред хората, разбрах колко ми е трудно и колко не умея да обясна какво има в жанра. И само повтарях, че това прилича на Ероним Бош, онова прилича на Ероним Бош, в онова има математика и така нататък, и не знаех как да се измъкна. Това ме стимулира, разбира се, с времето, така да си дам повече зор, да проявя повече воля в тази ни сфера. Искам да кажа само две думи по отношение. Ето вчера Момчил пусна една шега, че си разказваме историята на клуба малко като македонската история. Обаче аз пък смея да кажа, че в този клуб има едни македонци като мене, които наистина и като Наско, и като Ивайло Рунев, и сега като Дилян, и като генерала, които наистина си посветихме много време за фантастиката и с всичките му грешки и минуси, но и ентусиазъм. Ето сега, 50 години след създаването на клуба, аз съм почти от началото,
наистина мога да се изправя с вас и да кажа дълбоко уважаеми приятели. Подобно на всяко нещо, което е свързано с изкуство, ние се опитваме да покажем, че то има традиции. Аз още тогава бях натрупал, още на времето едни факти, които си ги бях чопал от един от професорите си, професор Атанас Бошков, за отразяването на космоса в нашето старо изкуство. И ще посоча от тях два примера. Единия е в Драгалевския манастир на София, в църквицата, в който ангелите опъват едно небе. То е на цяла стена, цялото небе е всъщност зодиака. От Аристотел и други съчинения, както не случайно от Аристотел, защото в магианицата на Бачковския манастир, примерно, където монасите са обядвали и вечеряли, целият таван е нарисувани гръцките философии. Аристотел, Платон, Плотин и така нататък. Така че на нашето православие никак не е било чуждо да бъде в една тенденция и да се осмисля космизма, какъвто си е бил за най-напредничавите хора по това време. Те опъват небето. В Арбанаси обаче също има една звезда карта, но Слънцето е в средата. Професор Бошков, такива бяха тогава, може би, изискванията на времето, вярванията и тъй, смяташе, според мен и тогава и сега, смятам пресилено, че едва ли не хората от Арбанаси така са имали идея да предадат системата на Вселената според Коперник. Казвам едва ли. Но е интересно, така или иначе Слънцето е в средата на Вселената. Аз ще започна от друга. Нашия възрожденски художник Николай Павлович е оставил много рисунки. Много рисунки. Те са в различен стил, в Националната галерия при мен са, в различен стил и тъй като вече няма кой да ги идентифицира, а и не се знае откъде са дошли, не е много ясно кое е рисувал той като студент там в Виена, кое като му е плащал стипендия Петър Берон, кое е закупувал за учебен материал. Обаче между тях има една много странна рисунка, едно момченце, един облак и на облака заек. Понеже аз съм снимал с телефона и е мърдава естествено така сиво, обаче ето да ви кажа, това е една много странна проява на фантазия, която по него време как да се среща. Това е време на един реализъм. България пък изкуството са няколко десетки иконописци и един-двама художници, които са учили на Запад. Наистина един-двама, трима. Мислял съм си, като идвах насам да се пошегувам, че ние може да я обясняваме вече с съвременните си средства. Единия път, понеже Захари Зограф има едно писмо до Неофит Рилски, моли го да се преведе Робинзон Крузо, защото сме толкова самотни в това, тая ни участ на Балканите, в робство и т.н., че Робинзон би ни помогнал да осъзнаем самотата си. Аз пък си мислех нуждата на младите хора от някаква друга литература, но все пак нито Алиса се е появила, че той е заек. Изобщо странно е, но заека седи на един облак. Мислял съм си го като сексуален обект, може би.
Но това са наши съвременни представи. Голям популизъм изкуството да се обяснява от сега напреди или от сега назад, защото това са неверни неща. Тук искам само да се отклоня и да ви кажа, понеже наистина нашата среда си е обща среда, не приемайте това за лекция. Един друг от професорите ми по естетика, Богомил Райнов, казваше, най-добрата лекция не е монолога, а диалога. Така че прекъсвайте ме и питайте и говорете каквото е, аз съм готов за това. Разбира се, ако говорим за традиция и за фантазия в нашето изкуство, края на краищата наистина трябва да черпим нещата от 20 век, когато и в световното изкуство така едни по-свободни неща се прокрадват. Вие много добре знаете оная прочута снимка Димчо Дебелянов с брадата, гледа в профил и срещу него един пак с бреда го гледа. Другия е художникът Георги Машев. Художникът Георги Машев е първия наш художник, който онова, което наричаме диаболизъм, фантазия в приказките, влияние от народното творчество, символизъм от европейското изкуство, който го внася, така да се каже, или който работи натам. Ето негов младежки автопортрет, тогава в Мюнхен, в Италия и в Швейцария, едни много големи художници, ще назова Бьоклин, на който и Пенчо Славейков, но и следващите поколения, Гео Милев посвещават свои стихове. Неговия остров на смъртта, от Пенчо трансформиран острова на блажените, на хората, които са си отишли, на блажените души. Но има и преки посвещения на Бьоклин, на Арнолд Бьоклин, пред картината на Бьоклин и така нататък. Той рисува човека, сега как да го обясним, като някакъв демиург, който със силния поглед вижда през материята, вижда през битието, вижда през времето, символичен, приличащ на сатана и на дявол, преборваш се с онова, което прави творчеството знаменито, вълнуващо, който прониква в нещата. В това има нещо, ако от руските художници се върнем като Врубел и тези, които бих назовал като символисти изобщо. Георги Машев, за голямо съжаление, е от художниците, които по-малко са познати. Не, че го няма, и в Националната галерия, и в Пазарджишката галерия, там почива, 40 някоя година, е така представен, но ние сякаш у нас много боязливо към онези художници, които напускат родото, които не отразяват жени с баданарки или такива, сърпове и такова, които не са съвсем като позитивни народни песни. И той винаги е минавал като художник с едно влияние, което, как да го, не демоден, ами декаданс. Обаче, аз смятам, че това е един от най-интересните ни художници. Не, че и той не рисува, ето, Адамити, картината Адамити, онези богомили, които са ходили голи и зима, и пролет, и
това. Дали е влиянието на Николай Райнов, когато се дига, така да се каже, вниманието се съсредоточава върху богомилите. Не знам, но тази картина е от още 10-20-те години и е напълно в европейските тенденции и е същевременно изпълнена с такава интересна философия. Някои от образите са му и толкова интересни, още повече тогава е нямало кино, нямало е. Просто ги взима от въображението си, че той прави една серия Адам и Ева от 24 кадъра и с те кандидатства в един френски клуб на 100 карикатуристи. Той е бил толкова елитен, че за да те приемат, трябва да почине един член и да от всички български художници-карикатуристи той е бил в този клуб. За жалост, както често се случва, творците си го отнасят веднага след политиците. Имало един конкурс на народната просвета, той е нарисувал цар Симеон как влиза там пред стените на Цариград. Тая картина на 9 септември обявяват за националистична, за шовинистична и т.н. И той не е в абсолютен немилост, обаче в абсолютна забрава. Някакъв си там художник и това се пренася почти до нашите години. Така че ето от Адам и Ева една от рисунките. Разбира се, така да се каже, ето също. Естествено, че народното творчество, да? Нямате ни ентър, да може да излезе на цял екран. Да се вижда малко повече. Не, големи е. Тя е малко самата картинка. Аз съм и от такова, от интернет сейфъл и самите те може да са то да си това е пък художника Никола Кожухаров. Един пример, че от народното ни творчество също фантазията, както виждат те, когато ходят да учат в Рим, в Париж и виждат навсякъде едни символични картини, които какви ли не с такива представят светове. Народното творчество се явява също една основа, в която тази картина се казва "Мене ми майко, змей люби". И нали, има такива приказки, такива. Никола Кожухаров, той живееше до универсиадата почти до след 10-тия конгрес на партията, там в една къщичка до Калина Малина. И той не беше от уважаваните или ценени художници. Такива художници, чак като си отидат, се сещат за тях. Ние от 31-во училище, като излизахме, го виждахме. Не знам какъв е повода. Взела е майче е нарисувал "Царската сватба" и голям грях за това, едва ли не. Това са едни много голями художници, които наистина завеждат ръка за ръка нашето изкуство към Европа. Защото много са рисувани такива неща. Ето една друга негова картина. Сурелен и не знам каква суда самодива или каква беше. Както виждате, божествени картини, сложни за нарисуване, изпълнени изцяло с фантазия и всичко, в което фантазията има, защото
Естествено, че центъра на нещата са рогата, еротиката, страстта, движението, заменянето на еротика с една дива сила, която рано или късно ще си намери майсторите и така. Това не са нежи. Естествено, трудно да се говори въобще за прояви на фантастиката, или на фантазното, или на въображението, без да се сетиме, че това се случва там, където полифонията, полифоничността между словото и между образа се съединяват, а това е текста. Аз нямам онези примери на Вадим Лазаркевич, когато той рисува по Гьоте, когато той рисува дори първата книга на онзи старозагорски автор, дето го считаме за, как беше онзи писател? Георги Илиев, дето го считаме за първи фантаст, така по... Нямам ги, не можах да ги намеря, обаче Вадим Лазаркевич се посвещава на книгата и прави много неща, които така или иначе там одушевеното, неодушевеното, флората и фауната са съживени до... Не искам да го кажа, за да се... Ето тук... От Гьоте имам само това, което не е, защото там летат дяволи, там летат някакви същества. Има също много еротика в фантастиката, също има много. Така че илюстрацията. Тук, естествено, ако беше сред наш Сашо Карапанчев, винаги щеше неговото присъствие, просто щеше да ни отвлече към Светослав Минков, чиято литература и мисия и създаването, тяхното издателство Аргос с Владимир Полянов, нали, е всъщност това, което дава идеологията, началото на истинската печатна и интересна наша фантастика. Тези две рисунки отстрани са от Херлов Битструп, големия датски карикатурист. И виждаме колко сложно е да се рисува така, илюстратора да намери щриха към, защото едната физиономия е малко като на такъв култовски човек, другите едва ли са българи-балканци, но няма значение. Интересно е това. За сметка на това българските художници още не са намерили Минков по него време. Минков много е работил с художници, книгите са му винаги е залагал на това, книгите му да бъдат с общуващи с много добра илюстрация. Първите са му с Илия Петров, професор, академик, по-късно колосален рисувач. В другите му на цветна страница знаменития Шарш Табешков, на цветна, защото е отпечатан цветно с фирфарбери. Така, но все пак присъствието му в нашата литература може би дава една основа, която в последствие ще се окаже важна и за изобразителното изкуство. Казвам ви, общува с художници, обичаме да го рисуват. Сигурно
хонорарите си ги е давал за това. Той има и много интересен портрет от Илия Петров, от ранното творчество на Илия Петров. Те се срещат в Мюнхен, очевидно разговарят много за изобразително изкуство и въобще за тая мистика в литературата, защото и двамата гостуват на знаменития тогава Гюстав Майеринг. Минков превежда неговия роман Голем тук и го издава. Скоро беше издаден отново с голяма реклама. Илия Петров рисува тоя велик за времето, както Пшибишевски, както тези психолози, също теоретици на новата психология, както някои теоретици на езотериката, равен на тях Майеринг тогава като модно и философско явление. Той го рисува и аз, въпреки че този портрет е останал някъде там в Мюнхен, имаме го само на черно-бяла снимка, аз смятам, че това е една от забележителните прояви на българското изобразително изкуство, защото така или иначе то не стига до такива хора. Не стига. Ясно е, че просто нямаме такива неща нарисувани. Естествено, когато се появява Ян Бибиян на Луната и художника просто влиза в темата и аз смятам, че влиза много сполучливо. Това е художник, казва се Минко Николов, също много забравен. Той е художника на Подвързачов. Книгите Карчун Малчев София, тая поредица на Подвързачов, той ги рисува. Те не са по-лоши от филма, още повече, че уния филмчета Карчун и Малчев, които на времето са били известни от тяното кино, както Чарли Чаплин, двамата герои, той ги рисува и гледа и от тук, и от там, и отгоре, и отдолу, и в най-различни пози, и в най-различни. Изобщо показва един илюстраторски дар и рисувачески талант, който е много, много хубав. Но темата за планетяните, за лунните хора, за пейзажа, неизбежно нещо, когато уточняваме какво се рисува при фантастиката или какво е тя, той е автор на тези неща, може би първи. Как да кажам, снимките не са. Водещо име в нашата илюстрация е Борис Ангелушев. Ако се разровиме из космос, ще намерим и негови рисунки, още повече, че той е художника на Космос, на списание Космос, което вече като цяло потегля нашето изкуство към едни по-нови теми. И си събира екип от много талантливи хора, без които самото ни изкуство днеска буквално би било изключително бедно. Иван Кирков, Александър Денков, Иван Гонгалов, Стоян Илиев, тези Георги Ковачев и Милка Пейкова, Стоян Шиндаров, ако се спомняте тия забележителни рисунки отзад на инспектор Стрезов, които не напомнят на нищо от нашата илюстрация. Те са направо в комиксов стил. И то често пъти много по-добри, отколкото рутинирания комикс възпроизвеждаше
в онези списания няколко, което по някакви канали у нас пристигаха. На много високо ниво. Ангелушев им дава чадър, така да се каже, да бъдат експериментатори и да бъдат една негова рисунка върху Елин Пелин. Всичко можем да кажем за това. И че литературата малко го е сковавала. Не са с скафандри на луната, малко са като в някакъв топъл район на Сибир, нали, с тия ушанки. Обаче, ето посреща ги едно странно същество, голям бръмбър, който говори. Прочутата работа на Ангелушев, така да се каже, манифест за едно ново време и нова илюстрация, това е корицата на списание Космос. Толкова хубава рисунка на тая среща на създанието и на младия човек с космоса, с небето, с една друга среда. Нали, наистина е един своеобразен манифест. Ние не винаги се познаваме художниците такива, каквито са. Свикваме с това понятие за класик. И понеже той много рисуваше, много книги правеше и наистина зависим от тази литература, не винаги всичко това носи оная модерна жилка на човек, който отразява своето време. Самия той го разбира и в интервюта показва, че нещата по отношение на културата са толкова деликатни, че чак ти става ужасно, че не участваш в актуалния си процес. Но става дума за европейски художник, който като студент и малко след това под името Бруно Фук става един от най-известните немски художници. Съюзява се, среща се с редица от техните художници антифашисти. Започва да рисува експресионистично, модерно в техните списания. Когато Хитлер идва на власт 1933 година, той емигрира в Швейцария и живее в дома на Херман Хесе. Така че много опитно е знаел за какво става дума. И когато той вече по-не може или пък вече имал утвърден стил, все пак намира уния млади хора, между тях, например, Богдан Бенев, които рисуват така, както и сега не се рисува. А им дава тази възможност. И без него не би било това. Един от тях е Александър Денков. Александър Денков е един от най-големите наши илюстратори, а можеше да не бъде така, защото като младеж, той да завършва академия, напуска я, той е художник на вестника на Никола Петков. И пред съда прокурора пита, онези карикатури срещу съветската армия, която я усмиваха, кой нарисува? Никола Петков обаче заявява твърдо, за тях поемам отговорност аз. Няма да кажа името на художника. Ако го беше казал, това ще да бъде младия 19 годишен Александър Денков. Александър Денков обаче с огромната си мощ и с едни много благородни хора, аз помня един такъв, само да не сбъркам името, от Стършъл, Никола Шивачев, който е издавал вестник с комикси преди 9 септември. Толкова влиза в образа на
по-модерната илюстрация, че наистина неговите илюстрации, дори и съпоставени с западни такива от него време, ще видите колко са си хубави. Тук е от победителя на Аякс, от Георги Марков е тази книга. Ние, когато правихме списание ФЕП, 1987 година, публикувахме всички карикатури, писахме коя е книгата, но Георги Марков не можехме да напишем. Но знаехме и го направихме. Той вкарва един нова представа за дизайн, нова представа за анатомия. Може би се шегува с тези папешовидни глави, но такива ще изглеждаме, защото ще бъдем много умни. През това време обаче във Варна работи един математик. Той се среща с Денков. Във Варна го усмиват. Казват, къв си ти, бе, Лопако? Тук сме художници с дипломи, с академии. Какъв си ти? Рисуваш с маслени бои, па допълваш с пастел, па рисуваш с влажни бои, когато нямаш. Това не ни прилича на това изкуство, което ни е. Но когато той си занася работите на Александър Денков, току-що назначен за художник на издателство Народна младеж, казва, аз бих работил с вас, вие сте прекрасен художник. Той е нашия клубен член, за съжаление почина, Стефан Левтеров от Варна. Стефчо беше удивително скромен човек и добър. Неговите синове в интернет направиха виртуален албум от 100 и не знам колко там картини. Голяма част от тях той си беше пръстал по приятели, наляво надясно. Обаче той е първият клубен наш художник. Втория, Димитър Янков, като се разхожда с жена си във Варна, млади, и изведнъж виждат един плакат на едно дърво, изложба фантастика Стефан Левтеров. И веднага отиват и се запознават. Така тръгва дружбата между двама прекрасни хора. Стефчо предаваше математика, там и водеше и Варненския клуб, и беше пъкан от така структурно мислене. Структурно, защото неговите неща не бяха театрални, не бяха някакъв декор и някакви космонавти или някои. Те бяха структури, фигури, в което имаше и цифри, и математика, изобщо един много мислещ човек. Сашо Карапанчев направи един много голям разговор с неговата съпруга, преди това обобщи записките си с него. Но и в Варненския университет и в Варненската планетариума пазват негови картини и докато има хора, които го помнят, ще се цени там неговото дело. Разбира се, пак искам да ви кажа. И до сега са на нож останали. Не бил художник, ама това било отвлечено, но това не приличало на Пикасо и тъй нататък. Да си гледат работата. Стефан си е един много голям художник в жанра и аз и доколкото знам оценен на някои форуми, например, онова експо в Япония, негови картини са похвалени много. В техника Маладьожи получава една от големите награди в началото на 60-те години и статия му посвещават. Така че онова все някакво удовлетворение, наред с всичко, което
клубът е правил в фестивали и в изложби, би трябвало да го постави на едно место, което той напълно заслужава. Много голям художник според мен. Ето, още, ако не се лъжа, на фестивала в Пловдив беше тази работа. И тя хичка е малка. Аз даже се чудех как по влакове това е пренасил. Ето. Ето. Другият Димитър Янков. Митко си спомням, на един фестивал в Румъния е разговарял с космонавта Леонов и е получил така ценен подарък, едно сърдечно мнение. А вие знаете, че Леонов не беше от стандартните. Няма съветски космонавт, който да е стандартен, но не беше от тия, които си крият мнението. Той винаги е разказвал какво нелепо нещо е да си първопроходец, защото нищо не може да се предвиди. И както той е инженер, който пуска Гагарин на вахта, обаче това научава по радиото, като си купува салам. Защото е военна тайна, когато ще излети. И Леонов с тия военни тайни се подиграва в интервюта и това. И там са имали един много честен и много сърдечен разговор. Защо самия Леонов не е искал да стане художник, въпреки че прият в академия? Защото от семейство на колаци. Защото иначе като математик и авиоинженер има много повече шансове и ще мине през много по-малко проверки, отколкото да попадне в един творчески свят, където злобата, завистта и какъв ли не контрол ще го изведат с перата. Янков обаче, за разлика от Стефан Левтеров, в Разград имаше така уважение на председателя на групата художници и разбиране, че той прави изкуство. Аз веднъж го срещах в София и го питам как си, какво си, и той ми каза, връщам се от Полша, направих изложба. Това ако не е удовлетворение. За съжаление, той попрестана да рисува, строителен инженер, сина му пое бизнеса, но, как да кажа, художника не е нужно да има кой знае колко творби. И 50 и стигат, като са хубави. Но той осъществи и осъществява и в момента такива едни свои мечти. Ходи в Индия, ходи на места, където духа му среща това, което му е представа за космос. И аз ще ви кажа, че това не са голи думи, защото съм го питал как тръгнаха нещата, как така видя космос. И той ми каза, чрез един атлас. И даже ми е казвал кой е този атлас, и аз по-късно Кирил Кръстев ми каза, че по същия атлас, той е един от края на 19 век, много хубав обаче с литография на звездното небе и т.н. Елисавета Багрияна всъщност е така летяла в небето. Защото иначе тя много описва самолетните си приключения, обаче в края на краищата, нали, като са я питали, тя е летяла 5 пъти. Другото е въображение. Митко Янков и Елисавета Багрияна са се били същи. Такъв една и съща книга. Така, много хубава живопис, търсеше ги в гама, светлината, изобщо чудесно изкуство. Но ние българите имаме едно явление,
За съжаление, нямам ги така, но донесох българо-швейцарски албум, който излезе преди няколко месеца. Васил Иванов. Васил Иванов е роден 907 година, ако не бъркам. Обаче, тая година или съседната е роден Макс Сиротко. Дек няма американски филм да не сложат негови абстракции. 3 години по-късно Джексън Полк, във всеки музей. Тоест, и така 20 от най-авангардните художници са родени в... Тоест, той е художник, който абсолютно успоредно, адекватно на времето прави модерно изкуство. Сега има една вълна да каже, това е космическо, той се крие за тази работа. Това е абсолютно далекица. Значи, темата при него за космоса, за планетите, за космонавтите, за съществуването на друг свят е толкова вътрешен, толкова негов. Това той прави в писма, изказва. Това говори пред художници, пред журналисти, пред писатели. Освен всичко, аз и вчера ви казах този случай, той се отказва от всичко. И когато идва социалистическия реализъм, той до такава степен да го приема, че отива да живее при дановистите. Но как се живее в 4 сезона на годината без нито една стотинка? Само със слънцето. За неговите способности гледал е на ръка. И въпреки, че не е взимал никога пари, славата му е била такава, нещо като Баба Ванга. Даже Баба Ванга, като отива операта, жена му беше балерина и тя казала: къде е балерината на художник? Ела тук. Видим го, такива рисува окръжности. Видим го. Издателство Народна младеж издава книгата на Волински, Вечно зеленото дърво на изкуството. Това е един много голям съветски писател, който от големите приятели на Солженицин, който е за модерното изкуство, за импресионизма, за Ван Гог и пише книги за тях, както Паустовски, с които иска да се противопостави на това буквално реалистично, чиновническо реалистично направление, което 90% от тая живопис е заел. И за да му покажат оригинален художник, преводача на книгата Александър Миланов го завежда при Васил Иванов. Васил Иванов го гледа на ръка и му казва директно: връщате се в Москва и само важните работи. Нищо друго. Сашо Миланов беше получил едно писмо. Този човек, художник, излезе прав. Аз съм имал тума в мозъка и трябва да се заеме с това. Това не е единствен случай. Той е художника Димитър Казаков, който беше така трудно управляем. Това е художник. Говори се, че в фондовете на Лувъра единствения българин, който му е постъпила картина. На втората си сватба, вместо сватбено пътешествие, вместо ресторант, завежда жена си при Васил Иванов. С Васил Иванов им отказва да им гледа. Но на Казаков не можеше да се откаже, той беше толкова див. И накрая Васил Иванов вика жената на Казаков, поглежда и казва: само ще ти кажа едно, виждам 55. На 55 тя остана вдовица.
Този художник, да, също. Този художник е наистина българското световно явление. Той е абстракционист преди всички абстракционисти в източния блок, художник-философ преди всички такива и художник-монтар преди всички. Идват при него всички. Тетрадките беха пълни с мисли на Смоктуновски, на Сава Кулиш, големия режисьор, на Райна Кабаиванска, на индийци, на как беше, Рождественски и на много други полски, унгарски творци. С това ще завърша. Ако имате някакви въпроси и мога да отговоря, ще бъда радостен. Ако не, е така, до нови срещи.